беше ходец, особено у нас в България. Е, принуден да се движи по улиците. Все едно е на война, бе, да му се не види. Е, са тази да там. Вчера една възрастна жена, уважаема публика, направо ми изкара къла. Гледаме, едва му крета жената, разбеше, едва му крета на всяка крачка, хапче гълта. Тук в единия джоб некролога отпечатан предварително, в другия завещанието и то написано. И стои миличка на пешеходната пътека с по две туби по 10 литра минерална вода. Стои, чака, като изляза от манастира Шаолин, чака да пресече. Знаете, в България на пешеходна пътека се чака. Тук това няма какво да коментираме, това не е ясно. Но забелязали сте как чакат хората на пешеходната пътека? На тяхната стойка би завидял всеки професионален лекоатлет. Ето го положението. Значи, и обърнете внимание. Пешеходеца сам, без помощта на треньор е стигнал до тази позиция. Неволята го е научила, че центърът на тежеста трябва да е ниско долу, изнесен напред към опорния крак. Този отзад трябва да е свободен от напрежение. Защото при макар и малка появила се съдбовна възможност от тук да може, нали, човека да реагира. Сега, с този крак също би могъл да се посрещне вражески настроен субект. От тук виждаме, значи, виждаме просто позицията е универсална. Сега, пешеходецът заимства ръцете от шорт-трека. Те са изнесени хубаво, ето в това положение, нали? Защо? Защо е това нещо? Защото ако тук лети друг пешеходец, който вече е умрял, той е блъснат, нали? Човекът е умрял във въздуха, но той по презумпция лети с непозоруваното и с завещанието напред. Този от тук поема щафетата и продължава. Сега. Има и пешеходци, които тръгват директно от нисък старт. Но това са хора професионалисти, хора маниаци, на които общината им плаща, тя му плаща, той е там на заплата, цял ден да обикаля, да служи за вдъхновение на останалите пешеходци. Цитирам нашия голям писател патриот от близкото минало, Константин Петканов, който вижте сега колко хубаво каза човека, светла му памет, вижте колко хубаво каза по този въпрос. Кой е въпрос, сами ще разберете. Значи, цитирам, опростачването, казва на човека, започва най-напред от загробяването на говоримия език. Вчера срещам едно съседско дете. Как се казва, към тебе, моето момче, там пред блока го видях. И то мисли, 5-6 секунди, мисли, накрая века. 5-6 куча да избяха на по 100 метра на дъжда. Имаше една бременна котка, роди и тя замина. Хората от първите етажи продадоха апартаменти, всичко живо. Всичко живо се изнесе за Италия, разбеше. Викам се на къла, ей, няма да го питам нищо повече това дете. Много е нахъсано, може да ми изяде крака. И малко след това срещам майка му. Викам, бе, как се казва, викам, твой син. И тя, що бе, Александър се казва. А така ли викам, турбо викам, едната белка ме, като се казва Александър. И напиши, викам отдолу, под името му, викам, напиши с латински букви и казвам, ако въобще си чувала за такива, напиши, че е Homo sapiens. И тя, ама защо? Ами викам, защото ще го прибере някоя камионетка и ще ходи да му носиш банани за улицата гардина му. Ако камионетката, викам, е от теко равновесие, не се знае какво ще го получите обратно. Така че, внимавай. И сега, вижте какво казва. Колега, тук звука връща, тук връща в мониторите. Да. И вижте какво казва още Константин Петканов. Няма нищо по-прекрасно от това да чуеш изискан говор, да тръпнеш под образите на велик оратор, да пламваш под милувките на везаната реч или да четеш, за везана реч няма как да дадем пример в днешно време, или да четеш едно искрено писмо или една съвършена книга. Вижте колко добре го е казал човека. Но няма кой да го чуе. Хенри Кипсен казва, душата на човека, казва той, е в неговите, обобщава Балзак, дела, завършва Волтер. Какво иска Достоевски да каже с това нещо на Гогол, когато са били заедно с Толстой в Черпан, в Брацигово, горе при на къщата на Майкъл Джексън? Той иска да му каже, значи, какво иска да каже? Вижте колко добре го е извел. Душата на човека е в неговите дела. Какво значи това? Ами значи работа му е майката. Аз бях първия преподавател, който категорично замених сутрешна гимнастика в училищата, категорично замених с народни танци. Народният танц има някакво предимство, през каквато е да било гимнастика. Радва сърцето, умът работи. Крайниците се движат изящно, човек се изпотява. И ако се задълбочи вътре в себе си, може да преживее катарзис. С гимнастиката катарзис няма как да преживееш, най-много се чупиш врата, нали? Докато
с народния танц, катарзисът е постижим, душевно пречистване, нали? И сега, като казах катарзис, веднага пристъпвам към практически пример номер едно, ще ви покажа коперница, която служи за предизвикване и получаване на катарзис при положение, че се изиграе между 14 и 84 пъти, едно след друго, в зависимост вече от теглото и възрастта на този, който иска да получи катарзиса. Сега, коперницата е от Пазарджишкия край, нарича се още Ламба-Ламба, но това, което ще ви помоля да запомните или да запишете, уважаема публика, важи и за шопските хора, а именно пишете, те са бързи, изпълняват се с голяма пъргавина, лекота и острота на движенията. Играта е жива и зрителя остава, така се каже, с едно такова впечатление, че танцуващият едва ли не стъпва по земята. Копаница за катарзис. Който не знае, копаница идва от копа.